Това ден продължава с гостуването на министъра на правосъдието Атанас Славов, който е тук при мен. Здравейте, господин Здравейте. Славов. Попитах ви как сте на база на всичко това, което динамично се случва по отношение на конституционните промени. Имате все още така надеждата, че всичко ще се изчисти и ще се стигне до гласуването декември. Точно така. Оптимист съм, че ще завършим конституционната процедура и ще имаме приет тип конституционни промени, които отговарят на всички стандарти за независимост на съда и отчетност на прокуратурата. Това е нашата основна цел. Имате ли притеснения обаче по отношение на критиките, които дойдоха от Венецианската комисия като становище? Основният извод беше, че, видите ли, не са мотивирани и промените така заложени в Конституцията. Липсват мотиви. Бих искал да разделя на две самата конституционна инициатива. Основната част, ядрото на тази конституционна инициатива е да постигнем стандартите за независимост на съда, отчетност и отговорност на прокуратурата. Тоест това разделяне на Висшия съдебен съвет, обособяването на самостоятелен Висш съдебен съвет само за съдиите, обособяването на прокурорски съвет, механизъм за отчетност на главния прокурор. По тези въпроси всъщност има доста малко критики. Да не кажа, че в едната част за Висшия съдебен съвет се подкрепя 100% от Венецианската комисия това, което е предложено. По отношение на прокурорския съвет също се подкрепя в значителна степен, като се дават някои бележки по отношение на мнозинствата вътре, квотата, професионалната квота, парламентарната квота. Но тъй като тази част от конституционните промени са правени в отговор на последователно давани предложения, препоръки и на Венецианската комисия, на други европейски институции, затова те са и в най-голяма степен на завършеност. Дебата по тези въпроси тече дори не от 2015 година, от когато беше последната реформа, а още от преди 20 години, когато са първите препоръки. Другата част обаче, законопроекта конституционния, среща повече критики и повече препоръки, предложения. Казусът с излъчването на служебния кабинет, това ли визирате? Да, служебния кабинет, националния празник го оставям на страна, указите на държавния глава във връзка с назначаването на висшите магистрати. Да. Тоест, има критики, но все пак в основната си част в ядрото те са изключително малко, много конструктивни и те могат да бъдат фиксирани между четенията на конституционния проект. Другите части очевидно е нужен повече дебат. Има ли резон според вас в критиките, които касаят главния прокурор? Защото различни експерти ни гостуваха и ни разказаха, че сякаш се отива в другата крайност, в свръх ограничаване правомощията на главния прокурор. Има ли резон в такива разсъждения, в такива аргументи? И Екатерина Михайлова ни гостува, и Благовест Пунев, също бивш конституционен съдия. Виждате ли резон в това? Тръгва ли се в онази крайност, в която пък главният прокурор, защо ни да е главен прокурор, ако той няма да има достатъчно правомощия? Сега, в интерес на истината, дебата за мястото и ролята, функциите на главния прокурор е важен дебат. Той очевидно не е проведен в дълбочина през изминалите години. Видяхме, че системно се злоупотребява с функциите на главния прокурор. Не само от Гешев, от Цацаров, от Филчев и така от нататък. От май месец насам видяхме какво ли не. Да, т.е. очевидно имаме там проблем на конституционно ниво и на законово ниво. Предложенията, както са направени в конституционния проект, е да се направи стъпка назад. Главният прокурор да не е толкова свръховластена фигура, а да има механизъм за отчетност, за отговорност. Дали е постигнат правилния баланс? Надявам се да е постигнат. Виждаме критики. Аз мисля, че е постигнат правилния баланс, защото от една страна главният прокурор остава ръководител на Върховната прокуратура, остава председателстващ на прокурорския съвет. Това е много силна функция. От друга страна, обществото ще има повече представители в прокурорския съвет. Така наречената парламентарна квота, това е обществена квота. Там трябва да влязат изтъкнати юристи, представители на академичните среди, на адвокатурата, защо не и съдии. Така че да има някакъв баланс вътре в самата прокурорска колегия, да не се получава това самозатваряне и доминация на главния прокурор. Очевидно ще се води дебат. Докъде да бъдат ограничени тези правомощия? Това, което със сигурност трябва да спазим, е отдавнашната препоръка прокуратурата да се фокусира върху наказателния процес. В момента българската прокуратура се занимава с всякакви неща. Административно право, проверки, много пъти става дума за
като наближат празници, Никул ден, Коледа, Великден, проверка на цената на яйцата, проверка на шараните по магазините, проверка на агнешкото. Усмихвам се и аз, защото като наближат такива дати, ние медиите си ги чакаме, да, за да видим, да, какво положение. Това са ни теми, които не се пропускат. Тази свърхактивност на прокуратурата извън наказателния процес очевидно е проблем. Ако тя се фокусира, ако стане наистина до случаи, когато се засягат права на граждани, когато няма възможност гражданите да се защитят по друг начин, освен през прокуратурата, тогава да, нека се запазят тези правомощия и ни това сме предложили. Но основният акцент върху на прокуратурата да е върху наказателния процес. Това е държавното обвинение. Ние имаме 1500 прокурори в държавата, сме от европейските държави с най-много прокурори на глава на населението. Редно е техния капацитет да бъде използван смислено, а не за проверка на подобни ситуации, за които говорим. И още нещо, за да влезем и към служебния кабинет, служебните правителства, което се оказва основна тема също в конституционните промени. Защо се налага разделянето на Висшия съдебен съвет на две отделни звена? Те сега са си разделени на колеги, но тук вече говорим за две отделни звена. Съдийско и прокурорско. Защо? Какво обяснение? Защото и това влече след себе си критики на експерти. Но не влече критики на Венецианската комисия. Отбелязвам, Венецианската комисия подкрепя пълното разделяне на два самостоятелни съвета, като просто казва, че по някои теми, като например бюджетните въпроси, все пак трябва да съгласуват своите позиции, да заседават заедно, но не в пленум, както в момента, а в някакво годишно общо събрание или среща на двата съвета. Необходимо е това разделяне, защото съда, когато се самоуправлява, не трябва да има влияние от прокуратурата. Прокуратурата е страна в процеса, едната страна. Съда е независим арбитър. Прокуратурата не може да участва в управлението на съда. Това просто е погрешно и компрометира независимостта на съда. Затова е необходимо това пълно разделяне и такива модели съществуват. Не сме единствената държава, която прилага подобен модел. Как се написаха тези промени на Конституцията? Да си представим ли ситуацията, в която на една маса сядат депутати и експерти от Продължаваме промяната, Демократична България, заедно с ГЕРБ, СДС и заедно с Движението за права и свободи или по някакъв друг начин? Аз и не случайно ви питам след малко. Аз мога да кажа как се написа частта, свързана конкретно с съдебната власт, процес, в който съм участвал още от преди няколко години, когато правихме проекта на Демократична България, в частта свързана с разделянето на Висшия съдебен съвет, обособяването на двата отделни съвета. Аз лично съм участвал като конституционалист. Колеги от Продължаваме промяната са участвали активно. Колеги от Правосъдие за всеки са участвали активно. Консултирали сме с различни представители на магистратската общност. Да, те в един момент от Правосъдие за всеки, извинявайте, че ви прекъсвам, но се сещам, така приключиха за вашето взаимодействие, вашето имам предвид с Продължавам промяната Демократична България, недоволни от финалната визия? Не, не бих казал, че са приключили. Даже точно обратното, има доста конструктивно отношение. Но което е важно, все пак, този проект преди да бъде внесен, бяха вкарани текстове, които нямат нищо общо с това първоначално ядро за съдебната реформа. Кой ги вкарва тези текстове? Процесът върви в парламента от там нататък. След като проектът беше представен от Продължаваме промяната Демократична България в тази основната част за съда и прокуратурата, отиде в парламента, имаше преговори между политическите сили, които подкрепят очевидно ГЕРБ и ДПС. И в рамките на тези преговори, в името на това да се постигне подкрепа, бяха вкарани и други текстове. И това е нормално. Няма да, тук аз не казвам, изобщо не правя внушение, че не е нормално. Казах ви, че ще ви кажа защо на практика ви задавам този въпрос, кой е изготвил тези промени. И в случая визирам ситуацията около служебните правителства, избора на служебен премиер. Защо ви питам? Защото там пише да се избира сред три лица. Председателя на парламента, шефа на БНБ и председателя на Конституционния съд. Първите две фигури, първите две визирам шефа на БНБ и председателя на Конституционния съд, те по закон не могат да вземат такава длъжност. И това го говорих с Екатерина Михайлова и пиднях си, дори в ефир я попитах съвсем откровено, ама не е ли странно да се предлагат хора, които по един друг закон, който не е погледнат и не е прочетен, не знам,
или се е бързало, за да се запишат така промените, не е проверено, че тези хора на практика те се предлагат, ама те не могат да бъдат избрани за премиери. Нека само да уточним. Първо, идеите, които Демократична България Продължаваме промяната представихме за служебното правителство, включваха един много прост механизъм. Правителството в оставка да остава като служебно правителство. Така е в повечето парламентарни републики. Не, в Гърция е модела, който е предложен всъщност. Но, примерно, Холандия, където са в тази хипотеза в момента, правителството в оставка си остана служебно правителство с ограничен периметър на действие. И това е нормалната... Да, нормалната конституционна процедура. Сега, очевидно, колегите в парламента се ориентираха към така наречения гръцки модел, където в самата конституция се казва кой може да бъде премиер, служебен премиер. Но аз поделям вашите критики и притеснения по отношение и на председателя на Конституционния съд, и по отношение на председателя на Народното събрание, защото логиката е служебното правителство да е далече от ординерната политика, от ежедневната политика. То да е все пак относително независим играч на политическия терен. Аз се надявам, че в тази част проекта ще бъде преработен, ще се стигне до един по-консенсусен текст и аз ще ви кажа какво аз бих предложил в рамките на конституционния дебат. А вие доколко дебат... между другото наистина имате възможността да разговаряте с депутатите и да споделяте мнение? Аз мога да разговарям, мога да споделям, но вносителите на предложението стават нямате народните представители. Не, аз съм една от институциите, влияние, която участва в процеса. Нямам ексклюзивитет някакъв в процес. Но това, което аз бих предложил, е на конституционно ниво да се запише, че служебният премиер и министрите следва да са лица, заемащи висши публични длъжности в съответния ресор или съответната институция. Тоест, да е ясно, че не идват от катамарана, от някой екзотичен остров да стават министри. И на следващо място бих предложил, преди да се назначи служебно правителство, да има консултация с парламентарно представените политически сили. Това мисля, че би заложило едни много ясни стандарти и посока на действие, без да навлизаме в тези спорове, които до голяма степен са основателни за становищата, критичните, които са дадени. Дадохте едно интервю пред България ОНР. Самото интервю не съм го гледала, но прочетох какво е препечатано в медиите. И ще ви цитирам едно заглавие от 24 часа. Ако конституционните промени не минат през декември, оставка сте казали. Какво значи това? Вашата оставка като правосъден министър или оставка на кабинета и това е някакво единно решение? За какво става дума? Нека първо да кажа, че аз съм оптимист. Надявам се декември месец да не се стига до оставки, защото България има нужда от редовно правителство. И мисля, че всички колеги в правителството съзнават тази отговорност. Парламентарните групи, подкрепещи правителството, също съзнават своята отговорност. Но да, трябва да е ясно, че когато се поемат конкретни ангажименти, и то не само пред нашето общество, ангажименти и пред нашите партньори, да сме силна правова държава, а не държава в периферията на Европа, тези ангажименти трябва да се изпълняват. Политическата спирачка, ако има нарушаване на поетите ангажименти, е оставката. Било на министъра, това е най-лесното. Разбира се. В случая за вашата оставка ли сте говорили? Мисля, че цялото правителство има ангажимент към тези конституционни промени. То се легитимира през тези конституционни промени. И ако те не се случат по най-добрия начин, това е логична стъпка. Цялото правителство разбира се, да аз не мога да говоря нито от името на премиера, нито от името на вице-премиера. Да. Аз мога да говоря преди всичко от мое име и да изразявам позицията на партията, от която съм, именно Да, България, Демократична България. Но аз съм убеден, че този път ще свършим работата по най-добрия начин, за да не се стига до оставки по този повод. Ако обаче това не се случи, вие ще подадете оставка. Така да го разберем. Това съм го казал още в самото начало, да. Добре. Господин Славов, още нещо. Доколко смятате, че вече влизаме леко в политическата сфера на нещата, защото виждаме Движението за права и свободи рамо до рамо до Продължаваме промяната Демократична България, ГЕРБ, СДС в тези конституционни промени. И да,
те са необходими, за да се случат тези промени конституционни, с оглед мнозинството, което трябва да съберат тези промени в пленарната зала. Но доколко това носи известна имиджова щета за продължаване на промяната Демократична България? Или това за вас не е важно към днешна дата, ако това е в името на конституционните промени и независимостта в правосъдната система? Аз считам, че нашите избиратели на Демократична България и Продължаваме промяната са достатъчно мъдри, достатъчно рефлексивни, т.е. виждат в какво състояние се намира държавата. Знаят, че имаше много голям риск за демократичното управление, ако поредицата от служебни кабинети продължеше. И от тази гледна точка се отнасят критично, но с разбиране за този тип действия на парламентарно ниво. Очевидно е, че без ГЕРБ и ДПС не може да има конституционни промени. Ако друга политическа сила, например БСП, участваше по-конструктивно в тези разговори, вероятно и подкрепата щеше да бъде различна. Колкото за имиджовата щета, вероятно има имиджова щета. Но все пак работата на народните представители е да разговарят. Работата на правителството е да търси подкрепа от всеки народен представител, когато става дума за стратегически важни за държавата въпроси. Аз не се притеснявам от това, че за конституционния проект ще гласуват Пеевски и Борисов. Всеки глас е важен случай. Доколко Пеевски и Борисов имат, не персонално, просто така олицетворихте тези партии с имената на, от едната страна, Бойко Борисов, лидер на партия, Делян Пеевски стана съпредседател на ДПС. Доколко, какъв е техния мащаб на работа по тези конституционни промени? Аз не мисля, че те са участвали много ефективно, оперативно в изготвянето на конституционните промени, но очевидно подкрепата, която се получава в парламента, минава и през тяхното участие в политическите формати на вземане на решения. Но нека да е ясно това. Политиката все пак не е конкурс по красота. Не е място, където естетическото доминира. Доминира отговорността. Ама ние не говорим за естетика и за красота, а по-скоро за промяна и за осигуряване на някаква независимост в правосъдната ни система. Точно за реформа, така, която се говори от дълги години, но едва тази година, например, давам пример, ГЕРБ, СДС излязоха и казаха, Мария Габриел го заяви, че техен основен приоритет е предсрочното освобождаване на тогава главния прокурор Иван Гешев. Точно така. Всъщност процесът сякаш започна от май тази година. И това е важна стъпка. Това е важна стъпка. За да се стигне до сега, до момента. Въпросът е тази стъпка да не остане изолирана, а да е последователна. Формациите, по отношение на които има съмнение за различни зависимости, за участие в определени сделки, схеми и така нататък, да изчистят тези свои участия, да се понесе отговорност. Но за да се понесе отговорност означава независим съд, отчетна прокуратура и точно това се опитваме да правим в момента. Участието на някой не е индулгенция за минали прегрешения. На финала сме на нашия разговор и искам да ви попитам, кога ще бъде назначена съдия Даниела Талева като съдия, който да разследва главния прокурор? Чакат се конституционните промени или какво се чака? Чисто и реда, може би юридически трябва да обясним. Не се чакат конституционните промени. Бяха приети последните промени в Закона за съдебната власт. Те са обнародвани, влезли са в сила. Очаквам на утрешното заседание на прокурорската колегия съдия Талева да бъде назначена за специален прокурор, разследващ главния прокурор, и да започне процес. Как той ще продължи, вече зависи на база на събраните данни и доказателства, дали се стигне до образуване на досъдебно производство, дали ще бъдат прекратени тези подадени сигнали. Спрямо господин Сарафов. Предстои да видим, да. Но очаквам утре процеса наистина да бъде завършен с назначаването и да докажем, че това е един работещ механизъм за разследване на главния прокурор. И още нещо, понеже господин Сарафов, той е временно изпълняващ длъжността, кога се очаква да се проведе конкурс, поправете ме, ако не е точна думата, за избиране на нов главен прокурор. Стои ли това на дневен ред? Реалистичният срок е след промените в Конституцията, когато ще имаме нови взаимоотношения вътре в съдебната власт, нови правомощия на главния прокурор. Реално това няма как да е по-рано от
пролета на следващата година. Говоря за реалистични срокове. Да. Как ще се избира? По нови правила? Ясно ще се ли избира това? През прокурорския съвет, да, ясно е, с обикновено мнозинство в прокурорския съвет, като ще могат да предлагат членове на прокурорския съвет, евентуално министъра на правосъдието, ако остане тази поправка в Конституцията. Сигурен ли е този механизъм от гледна точка на независимостта на бъдещия главен прокурор? Сигурен е, бих казал, доста по-сигурен от досегашния механизъм, който видяхме как работи на практика. Благодаря ви, господин Славов, за това гостуване. До края на годината общо взето доста работа чака вас и народните представители. Ще проследим с интерес как ще премине обсъждането и какви корекции ще бъдат направени по отношение на промените в Конституцията и да видим декември дали ще минат на гласуване. Благодаря ви. Надявам се. Новините сега, уважаеми зрители. Продължаваме след малко. Атанас Славов беше наш гост, министър на правосъдието.